Много специални поздрави за малкия принц, за Петчо, а поздравите са от баща му Мариан и майката Надя. Като му желаят много здраве, щастие, безгрижно детство и казват, че много го обичат. Дълго време те чакахме, сине, ти да дойдеш при нас, малкия ни принц. За тебе, малкия Печо, татко и мама живее. Ти си нашата обич, нашата гордост. Дълго време не чакахме, сине, ти да дойдеш при нас, да ни развеселиш, защото без теб нямаме никаква смисъл да живеем в този живот. Пенчо, малкия ни принц, за теб татко и мама живее. Благодариме на нашия Бог, за теб, сине. За малкия принц Петчо, а поздравите са от баща на Мариан и майката Надя. Това е най-голямото щастие. Ще те гледам, сине, как растеш. За теб бих дал живота си, защото ти си моята мечта, моят живот и моята гордост си ти, сине. Ще те гледам, сине, как растеш. За теб бих дал живота си, защото ти си моята мечта, моят живот и моята гордост си ти, сине. Обичам те, сине, със цялото си сърце. Ти си за нас спълната мечта. Не искам пари, не искам злато, искам само моя син да е до мен. Гледам те, сине, как растеш, и в тебе гледам всичко свое. Ти си за нас целият живот, за теб всичко ще дам, Пенчо. На татко и на мама, момчето, ти си ни сърцето. За тебе, татко и мама, всичко ще дадем. Ти си нашето прекрасно момче.
години чакахме, много време искахме да прегърнем наше дете. Всяко момиче и момче заслужава да има дете, да станат родителите. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой. Арас. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой. Здравейте, приятели! Специална песен, специален подарък от мама Йылдыз и от тата Орхан, специално за малкият Арас по случай неговият рожден ден. През какво ли не минахме, само да те имаме. Книга с молитви за теб написахме. Сега те имаме при нас, любовта на мама, тата и всички нас. Спи спокойно, сине мой. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой. Арас. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой. Арас. Благодаря, Боже мой. Айде, Динамитко. Не. добре. Жената говори. Я пак, дай пак.
успешно гледане пожелавам. Хвали си го хубаво, ето тук ръката. И да помагаш вкъщи, май, че е малък, ето хубаво, хвали да не изпадне. Благодаря. Стой така. Чакай малко. Къде е уиски ти тия неща, бе? Къде са? Давай тука. Добре. Стана, кой да ги дава? Може ли да застанете сега двамата малко на така, за да мога да ви снимам само вас двамата? Айде ги дам. Може ли? Така, гледайте към фотоапарата. Той ще ля. Е така, гледайте. Добре. Ми давай в колите. После и долу ще ти направя. Чакай, после ще го видим. Чакай. Малики тежка. Бушил си велика. Movilo perdo, samo žužo mošavo, sar potata ličinela, sar mašala pedena, sin mi se rodi, šťastie donese mi, to je od Boga nije dar, to je mamin Boží dar. Твоето име, сине, в сърцата си държиме. Ти на тати и на мама, любовта си най-голяма. Твоето име, сине, в сърцата си държиме. То тато я не ти да и Наташа, Баша Ленари Копе, Гила Вели Саша. О, ана, мотамо, amare bilelde si palo. To tато я не ти да и Наташа, хайде яжа, яжа, яжа. Всичко ние ще дадем, да си весел всеки ден, да е пълен с любов твоят целият живот. Син ми се роди, щастие донесе ми. Лело, гледайте камера.
да са първи. Дай, тук, ето кръстави. Ето. Види как е само очи. Не трябваше килимият е тховен. Не, нищо. И там може. Ходи ви там неща. Я те голера така шапка, бе, бабо. Айде, Пенчо, Пенчо. Пенчо шефе! Давай, да. Шефе! Ти се Андрей Брани. Дам. Ще изкараме ли подаръци? Тук е някъде. Чакайте, това е всичко от бабата, от Ирина. Значи, двама жени са това. Леко. Може ли само да се снимаме? Марче, айде, довеме. Много е. Бабо, аз намерих покупката. Хала саминка и каката. По най-скоро време... Дай да направим една снимка и да изчезвам. Ай, не, аз казвам не. Ей, Болдука. Аз казвам не. О, Чаро Чантес. Айде, Андрей. И поти ни кай. Пашмаден си. Айде да направим Бутина го. Чакайте сега. Ей така. Ай. Добре. Я. Направо платиче. Плате. Може ли да застанете пак да ви штракнем? Само е това. Е така да е. Натки до тако как ти? Може ли? Да го държиш е така. Ой, извинявай. Ай, гледайте към мене. Добре. Сега е добре. Я ходи викай Бойчук и да се снимаме. Направо ръкавица. Цигни ръкавица. Ме чабете мере. Извинявай, не чу. Малка. Ево лич. Готово, сте. Натки ли рамиски колен? Ево Ирино. А скрините жане са как е кажа? Натки ево да мале. Натки. Айде, гледайте към. Ще даде студиите да ядат. Аме? Айде, не може, Айде, ходи. Добре, е така да. Айде, гледайте към фотоапарата. Я да видя. Айде личо. Добре. Я ти по-леко. Айде Керемо. Май, че се фърля. Я не жа Керемо. Ай, чакайте, бе. Давай, това ще ми... Айде. Янко, ево, кане го, брат. Иде, похари. Много малко. Миче супер. Ирина, по-леко де. Дили ми да широи мен, да лоцик, норик. Лено, може да гледаш? Добре. Изкара, по-войдик.
О, идва. Остави това, Дай там. Аре, брат, напусни. Айде. Карбукяне, Романе. Малки, може ли да се дръпне само? Ела към мен и я. Повече половината са майката. Нищо, айде, остай. Че. Добре. От таткото. На Натка, татката и от Ирина. Аре, брат ми. Айде, може. И от нас има, миче. Готов. Я дай да се направиш. Аре, и хората чака да се снимат. И хората чака. Иде, мангаме да де. Не виж, Димитро, спокойно. Ти ще се... Ами съм накрая. Аз се опитвам. Личо! Аличо! Ева ке да съм ке. Мазали Ми се рока там. на кинци Ходи на това. Ще пречим тук да се. Еко така си скрини. Айде, ти изгориш. Скрини. Също са рукревахте. Верно? Да. Еко така. Добре. Ама това сме на следващото. Да, айде. Да, ме да ти това. Айде, брат, сега тебе да те снимам. Снимката Азара е, дисте, таруш. Гледай само на тука, брат. Ами, Сега да видим. Дай пак, стой, всичко набере до мен. стой така. Дръпли се първо, само моля. Да, бе, брат, гледай на тука. Майко, да само тя Е, сега си добре. Кайте си няма, не бебе, сали. Розовата чанта, червената. Муси хурдо, ти жена сега чека да сама. Айде, сай бабата, нека да снима. Ака така от домота е измен. Лели, мама. Джанте долу с некоя, авер миля, авер долу с тука, после долу с камера. Авер долу, авер с на дише си, доева с тука долу. Диксо дома с описки пашмани. Машка до, ака така от домота. Си направо мога с Ронанго. Здрасти. Ама да е своята миля, на. Ама да е своята... Како кревати да си будно. От дома, шкаро и мен. Абе, аки како зон после ма ти скрибили, не? И мен до Таня, аки шкаро. Айде. Къде е Катя? Сопе, мамо. Добре. Дай сега една сама да я снимам. Добре. Снимавайте с бебето. Айде, най-не чорапки да ви се скачат. Нареш си не може. Айде, Мочо. Ама е бебета са едра. Кавка буцик. О, миньо най-ле. Бабо, гледай към фотоапарата, айде. Браво. Може ли малко само е така? Така, защото се гледаш ти на камерата. После снимката ми при малката. Тай, тя си снимка. Да, мама. Айде на келъчи, мам. Айде, Ирино. Идвай тук. Сама. Ще удари малко. Ще удари. Айде. Може ли малко? Ще сервирим, добре. Отива. Да имам ли? Айде, Съжалявам. Чакай. Дръпнете се малко. Може ли малко место? Дай, отивай. Малко место. Ей така. Чакай му. Добре. Айде, Катя. Ей, добре. Катя. Айде. Айде, мама. Да. Аки, Катя. Ама веске 10 дена, 15 дена раста, не са окачим. Абе, не се бой се тук.
Давай, ще минете по-бързо, те му ще не чест. Однамо някъде това. Кръчето от Е, сега е малко по-добре вече. Однамо... Няма я. Самолетът трябва другото, най-ще кар само е. Ама там е къде се видя? О, така лелески да са, бе. Рад. Сосика във пърно. Така лелески рад. Нищо. Нищо. Също само Мариан. Може ли без? Малко ядка. Захаламе, моро живот. Бедат, химжалески. Добре. Айде, ела. Идвам. Айде, Стефане, навън. Айде, хата маре пеле. Хайде, зачи. Ай, бойде, Ела тук, пред мен, ела. Да. Чакай, не пипай. Там да гледаш. Чакай. Гледай там в камера. Айде, гледай към фотоапарат. Айде. Браво. После ще я видиш. Айде сними само къркари. Може да се обърнеш, брат, малко. Така да се гледа и да види. Защото си гледа гърба. Аз да мога да сим. Ей, чакай, Пенчо. Така. Добре, гледай Сара тука. Добре. Папоски си. Или я чакай. Да, още един път. Гледаме тука. Кара си, чака така. Еми ги Я си сега. Да. Танец. И аз искам една Може ли аз една стена? Да, може да е. Нято си е хвляди, чак на Андрей. Верно го цъкна. Бягайте. Леле, Господи. Айде навън. Айде, който се снима навън. Правим навалица. Камериста се Може ли? притеснява. Да, ай така. Ай това. Стой така. Добре. Всичко да е женско да Леле, много е маничък, Мариане. Надя, една снимка с теб. Ма и аз искам с теб. Не ке потар да удар. Малко стая отворено, че е задушно. Да, задушил проблемчето. По-мо трябва жиркика нарести ми. Жиркека на никога. Камера мога да си Айде, сега. Ти ми трябваше. Леле. Мариана, чупи таки бори пъща. Давай. Хасая ли? Мадара! Ханде, мамо. Айде. Съски потар да удар. Айде, гледайте сега така. Една хубава снимка. Да, ще ви Айде, път. ела цвети. Не, това това вавли. Макеравли. Само ти снимка Чакай. цвети ли са, де? Дай пак. Може ли? Да. Ще ме извиняваш. Ти бъде вземеш малко. Не, Ще нищо. кървам, ще я взема. Аз дигам и Ей, това е. Айде, аз сам сега за бебето ви. Той е така. Дай ми я да... Може ли още един път? А Пак че? двамата ще ме извиняваш. Последно. Айде, ела цвети. Извинявай. То ни геланте с тук ви са влинали. Не, служи Чакай още една. Още една. Ето. Гледайте. Браво. О, Готово. мамо. Да, череве, айде. Ето, да ти една цвети на Мариане, айде чао, принцара. Внимание, киса. Но Маян, бебе. Бебе. Ма виде печка, сега чека в халоконите. Добре. Обаче бута ти пека. Чакай. Каш, Мекура, бабле, спокойно. Хайде да се снимам с двете ми снимки, айде. Айде. Да, ви, аз ще се бутам после заедно. Не може. Айде, гледайте към фотоапарат само. Джаз не мине туда. Добре. Айде, Надя, туда хапкяка. Да, не се казва ми да се снима. Ето, менца, нека си мине. Айде, До сабре. Бориенца. Да, мама, але тук теки до Бориенца ми да. Вие снимате ли се? Жената не се снима с бебето. Спокойно, бе. Спокойно.
моля те, он е тук. Добре. Айде, канал ми само. Ей, ги налеле, ги печка си. Сега, ай, ми гитки, чей. Мамино. А дедо ми къде? Дето ти навънка отиде да закара чуждата кола. Дай ми я, на нея ще спиш. Кой ме че? Влята Хасан наистина. Мамо, много я слагаш на Добре. врата. Мен аз чела везалки ще хинца. Застанете как го целуваш. Това е една снимка. Чакай да се... Задръж така. И на тебе така беше, нали, бабо? Готово. Е, толкова много греха на манда кересек, те ни бе закачи. Добре. Айде. На тебе задължително. Да. Е, аз още една-две седмици. Може, я не знам, бабо ще раждам. Бабо, видя ли? Айде. Вечеря. Айде. Те много бока. Гледай на тука само. Да, той не е ял от 4 часа. Добре, айде. Още един път. Айде, те хаде, авли си хапе. Чакайте. А, бебето. Добре. Гино, моля те, Гино. Кара ми мага бебе. Айде. Те туравай, бебе. Добре. ми села? Да, спокойно. А кара курававла? Цвети. Ще изгори. Кака печка? Тена ти разлик беласте. Найде. Спнечка. Ще изгори? Го пани яке за на Ангелан мъч. Мама, ека, аз ще я може да весля. Те имаш как. Меча на всото Отивам да се провлеча. Айде бе, тайте, парбари се цикне. Ле? Мекела мангелес. Назад. Ей това е достатъчно. Стой така. Гледай на Кела да тука. я кадик. Само ладих хагара. Да, още една. Добре, да, още една така. Добре. Боже. Ей, Ланка, я нема. Айде, кана жас ми сарлен хаври. Добре. Лили как пищи. Това е тук да го сложи, да, па. На леглото е така да снимаш и леглото, а? Да, може да. Я. Можеш ли тук? Къде да ще Може да се закачи. Най-добър живот с Хиос благодарение на науката. Million gold for her. 1 million fragrances by Rabanne. Колеги, всички останете в черната мина. Гледай шипите рака, мама. Кой е по-момент да играе? Айде, ставайте, цялата фамилия. Айде, видиш го. Цялата фамилия подбара на нас име. Чака, чука, ще те чака, 10 часа. Чака, чука, ела тука, 10 часа. Чака, чука, ще те чака, 10 часа. Чака, чука, ела тука, 10 часа. Чака, чука, ще те чака, 10 часа. Чака, чука, ела тука, 10 часа. Само за любов. Ани беше 2550. Даже казва 2580 се роди. Казва по-барко. Да, сега ще се Витка, Витка, Няма дигай. Макари ни нате транкари да се мисаме. Добре. Държави да ги даме. Да. Да, махна. Британа го. Стефане, британски вина. Мариан къде? Витка, Мариан пица. И баща ти вика. Камера да вижте ми са. Ай, къва бе Карово? Снимки са. Чакай, дайте пак. Може ли малкото да гледа само? Към фотоапарат. Айде. Добре. Айде къде ме. Айде. Айде са само. Давай още една. Да, айде сега вие. Айде.
Айде, гледай. Чакай малката да фарем. Добре. Хайде, Нине! Траяна, айде, лайде да се Край, во, подкай, во. Край, сара Мария, не се пади канасите, мамо. Нине, Траяна, Нине, те хора. По-скоро, во, мачето, Може иска да я. Айде, жал си ми. Чака да киса. Марияна, айде, жаки, но си мама, каракам. Комагеса, Жаница, Мария, ти първо вон. Бинко. Добре. Хайде, Бория, лица, Мангели, Мариане. Или първарен. Айде, жа, Мария, да снимат само. Давай. Дежа, айде, Винто. Не си отваряш очите. Кардо, време. Айде. Пичип, чапи, кано. Леко. Хайде, Мариане. Мата! Той ще пенески колко бъде. Леко Траяно да не те ударя. Тя фака на окей. Ти с кисля на нали може да късне спира? Може ли? Малко. Айде, давай си. Айде, гледайте камера. Ато, авте сме сами на меда. Анио. Добре. Ама той коя рика? Айде, Митко. Митко, цвети давай. Кая, ще може да не хванеш всички трябва? Митко, пази. Само отзад да не ми пречи никой. Айде, Гино. Ми так? Да? Ела тук да. Ела тук да се снимаме първо. Ела тук, до Ани. Гледай там към камерата. Айде. Гледайте. Гледайте всички. Айде. Добре. Ачи беда какво? Айде. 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 Гледайте всички. Добре. Браво. Аро ще снимка да е. Камера снимка. Какво си кава? Задължително. Скриш ли го? Нана, виж там камера, виж. Айде. Камера. Браво. Добре. Ай. Само Гина липсва. Вярно е. За всички. А братята няма ли да се снимат? Само да има айде. Двамата? Само това е прала. Ама и Гина. Подарък ради. Тай се шукарто месече. Айде. Кажи. Айде, Иван. Нана, виж да. Айде, айде, гледай. Гледай на тук, камера, камера. Енданята ти са. Браво. Дай пак. Еле, как я зе? Напълна как ще? Гледай там. Гледай там. Дай, гледай там към камера. Айде. Айде, гледайте на тука. Айде по-върваме, бе. Браво. И двете гледат. Сега само мене. Айде. Чакай. Стой така. Ей, Мичел са добри. Да, още една. Чакам всичките излезат. Добре. Добре ли си? Добре, да. Айде. Айде, брат. Айде, айде, гледай тук, брат. Айде така, браво. Добре си. Как ги ли, Надя? Дали скараме?
Хайде. Нещо на Исус машината. Айде бе, свати цака кара. Айде, Лело. Гледай на тука към фотоапарата. Добре, гледай на тука, Лело. Ама затваряш си очите. Задръж малко така. Я да видим. Това е друго вече. Вида, лапкай си колко. Долу шукар. Дайте пера. Да се всичко подредиме вече. Какво? Зоткерони. Ай така, достатъчно. Добре. Сега Стефан ще носи. Пица. Пицата къде? Сега отиде за пица. Той пак. А какво искаш? Тя иска с него да Айде, отива, гледайте пак. мамо. Ела ти ли каса, айде. Ела да се снимаме с Айде, бебето. взимай се с бебето. Аз сега ще отида. Айде, аз мене да се Взимай се с бебето и дедо ти. Чакай. Айде. Ела, айде. И дедо ти. Айде, деда, айде, влизай. Айде, Жан. Майко, ела ти се минеш тук. Екитът коса? Канек ставих, да и пакяра Айде, са Жан. бяли. Петя. Една звучака. Жако, татко. Още. Айде. Високи ли? Дай го калаше. Айде, застави само ние сега. А? Само с малки има преди да застане. Да, бе. Да. Бебе са. Да, стой Айде така. да ти класте тура, весто боре. Мама, Айде, пакяра, застанете вие турата сега да бе. само. Ела. Трупата с... Айде, ходи до баба ти. Айде, ела, дедо, ела. Ела, бе. Ето така. Айде, Добре. готово. Мамо, лео присага, бебе, Мека, тавингите хан, лебе, бето при... Пожелавам ти, сине, живота ти да е пълен с любов, да не виждаш никога какво е труден живот, да срещнеш в живота си една любов, за която на всичко да бъдеш готов. Приятели много ще срещнеш, помни, не искам да те предават, както с мен са го правили. Пожелавам ти, сине, живота ти да е пълен с любов, да не виждаш никога какво е труден живот. Пожелавам ти, сине, живота ти да е пълен с любов, да не виждаш никога какво е труден живот.
подай му ръка. Искам един ден да се гордея с теб и да знам, че съм те научила да бъдеш човек. В живота трудности има понякога, помни, но никога не се предавай ти. Пожелавам ти, сине, живота ти да е пълен с любов, да не виждаш никога какво е труден живот. Пожелавам ти, сине, живота ти да е пълен с любов, да не виждаш никога какво е труден живот. Пожелавам ти, сине, живота ти да е пълен с любов, да не виждаш никога какво е труден живот. Пожелавам ти, сине, живота ти да е пълен с любов, да не виждаш никога какво е труден живот. Ošužo murštato skoro, ovilo je mama koro, amaro o životo. Na kamu ništo ske, ženo to veni soske, ti daj to da takate. Akaja gilitani samo me čaveske, tari mama otato, poklone kjazi meske. Akaja gilitani samo me čaveske, tari mama otato, poklone kjazi meske. U sve to navredeni, kobor močavo mange značini, na žali na van temu činaman, mejo leske šaj. Това паре сте печали, но паре. Айде долу паре. А, кис? Теки на леске варес. Още. Да ядеш сега, чули ме? Те то не чабролеските хавака. Абри, вари. Чакай да го сивам сега. Мама, а ти наде не кани. Е така. А само мама да сива. Шуне ми, че се келем гахуа. Чакай. Дай мочо! Дай мочо! Дай! Дай синко! Дай дати! Дай силния! Дай! Ха! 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 Номер едно! Дай нас снимка само. Айде. Добър ден, добър ден. Айде, бата Мариане! Елай се покажи и ти! Снимките изкарали, ще ги запали. Аз сега... Да, сега ще им покажем. Ако искаш... Hey, Magueto! Dai! Ai,
Вики, ела, Вики. Голям човек! Аре! Аре, нещо за маса. Ева, свършиш. Джаро, модера всяка не камера на медаки. Защо ми човек? Защо буташе? Нали кака? Нали кака ми човек? Ето ме бе кака. Готово си. Направи ми тук една снимка, братле. Айде. С този плъх. Задължително. Нека сме. Браво, браво. Златнище. Чекайте, при тебе нещо богато семейство. Кафтри и штар. Силве. Айде. Ба. Изведнъж. Качвал певец. Всяка е права да. Добре. Те подържиш, аз не обичам. Мама е отдала. Не, какво е си хубава. Вие слушате най-доброто вещество в интернет пространството и в...
час е така. Не ви правите това.